Аз върша една трипосочна дейност в рамките на 2 часа и половина. А сега, внимание! А моя колега Лари Кинг от Съединените американски щати води едно предаване наистина всекидневно, но само в рамките на 1 час. Явно професора ще си мери предаването с колегата Лари Кинг. До тук Лари има да наваксва поне час и половина. Той обаче не е коментатор. Аз съм и коментатор, и ваш партньор, и партньор на гостите. Той само задава въпроси. Лари, извинявай, обаче губиш по точка от професора. Той само задава въпроси, да. Умее да задава ефектни, атрактивни, предизвикателни въпроси. Това поне му го призна. Да, умее да задава ефектни, атрактивни, предизвикателни въпроси, за да накара гостите си да се представят в най-интересната си светлина и да измъкне всичко интересно от тях. Ама това и аз го правя с моите гости, ако нямате нищо против. Така. Нищо против нямаме, но да видим за какво беше целият плач. Той така, пък Вучков много повече. Той взима за своята работа, драги ми зрители, 7 милиона на година. Аз взимам 1,5 българска учителска заплата. Еми това е. Няма справедливост на този свят. Явно в Канал 3 няма да дадат на професора повече, но дали пък не може да се направи нещо друго? Например, да се порежат кинтите на Лари. Той взима за своята работа, драги ми зрители, 7 милиона на година. Аз взимам 1,5 българска учителска заплата. Да не говорим, че макар батко на професора, Лари Кинг, който е 3 години по-възрастен, му диша праха и на писателското поприще. Той издаде една книжка за телевизията в 100 страници на пишуща машина. Аз имам 26 книги в размер на 14 000 страници. Така. Така, Лари, колега, къде си тръгнал, бате, с пишущата си машинка? Абе, той освен, че пише малко като количество и в качеството нещо му куца. Неговата книга е за телевизията. Мил човек, приятен, гледал съм го, интересен, ефектен, атрактивен. Но книжката му за телевизията е толкова наивна и толкова елементарна, че чак ми се доплака, докато я прочита. Сега внимание! Ушите на 4! А пък аз написах една книга "Телевизията, живот и чудо" в размер на 500 страници на пишуща машина. Сега кажете, че размера няма значение. Той издаде една книжка за телевизията в 100 страници на пишуща машина. А пък аз написах една книга "Телевизията, живот и чудо" в размер на 500 страници на пишуща машина. А сега финална равносметка. Сега искам да ме разберете правилно. Аз не се сравнявам с Лари Кинг. Аз приемам, че той е гений, а аз съм един посредствен, такъв обикновен, просто смъртен човек. Професора леко ни подхлъзва, проявявайки излишна скромност. Уж не се сравнява с Лари Кинг. Пак сега ще му забия ножа до дръжка. Но все пак обема на моята работа е много по-голям от него. Браво! Много по-многопосочен. И въпреки всичко взимам стотици пъти, почти даже хиляди, по-малко от него. Добре. Какво да направя сега? Как какво? Професоре, най-добре е да заемете мястото на Лари. Той без това явно е чул за вас и сам се оттегли човек. Не си имал почивен ден в продължение на 7 дена, а може би откак си се родил, вода не си пил. А знаеш с какво си замествал водата? Знаеш си! Да си представим професора как се е развихрил трипосочно в студиото на Лари. Свършил е с 30-те тематични направления. Прави интервю, а на телефона зрителка му казва: хубави зъбки, зайко. Айде следващия човек.